След преговори между Министерството на вътрешните работи и Министерството на финансите, полицаите за първи път ще получат коледен бонус. Той ще е в размер на 480 лева на човек. За 2018 година пък бяха гласувани 55 милиона лева за увеличение на заплатите. Въпреки това, на 22 декември служителите на реда отново ще излязат на протест с искане за 15% повишение на възнагражденията с задна дата още през 2017 година, както и промяна в закона на Министерството на вътрешните работи и подготовката по създаването на изцяло нов закон. В петък полицаите ще протестират на граничните пунктове Дуранкалак, Илинден, Кулата, Станки Лисичково, Стрезимировци, както и в Елхово, пристанище Варна, Русе и Сливен. С присъствие преди зоната за контрол, без, искам това да стане много ясно, без по никакъв начин да се пречи на трафика или на дейността на граничните пунктове. Нямаме го за цел в момента, не смятаме и да го допуснем, не сега. Имат право протестират, ние слушаме внимателно и което можем и се съобразяваме с него. За да има протести, за да има двама души отвънка, значи някакъв проблем има. Аз не мога да кажа сега, господин Попов или там, който е някой отива и буни някакви хора, които излизат на улица. Някъде има някакъв проблем. Дали е голям, дали може да бъде решен, кога може да бъде решен, аз се стрема да ги чуя и да опитаме с колегите ми да направим някакво, да намерим някакво решение. Така разбирам протестите и в такъв смисъл те ни помагат. В сградата на Министерството на вътрешните работи ръководството на ведомството и девете синдиката подписаха 10-тият юбилеен колективен трудов договор, който е за срок от 2 години. С него се урежда синдикалната защита на служителите в силовото министерство. Искам да изразя нашата благодарност и към ръководството на МВР, което резултат на активния диалог, който сме водили до сега, именно и като продукт получен в крайна сметка е този колективен договор. За нас е особено важно това подписване на колективния договор, защото със срок на действие съгласно Кодекса на труда 2 години, той гарантира за лицата по трудово правоотношение защитата на техните социални права. Диалогът между силовото министерство и синдикатите е добър, увери вътрешният министър. Той отбеляза, че рейтингът на министерството показва 46% одобрение, а амбицията е той да стигне 50 на 100, какъвто е бил по време на първият кабинет на ГЕРБ.